Вчера получихме първия траж противопожарни автомобили по програма Регионално развитие и околна среда. Това е програма на Европейския съюз. С това са кандидатствали Главна дирекция пожарна безопасност и защита на населението в град София. Втората кола искам да подчертая, че е за Банска община. И очакваме другата седмица да дойде още един пожарен автомобил среден клас с повишена, с висока проходимост. Този е малък клас с висока проходимост, предимно за гасене на горски пожари, оборудвани с пожаротехническо въоръжение на фирмата Магерус. И мога да допълна, че в утрешния ден след 13 часа ще пристигне лектор от германската фирма, която ще обучи нашите водачи на специални автомобили и състава, как да борави с пожаротехническото въоръжение. Надяваме се до началото на пожароопасния сезон да получим и другите три автомобила, така че новите гаражни клетки на районната служба ще се напълнят с чисто нова техника, с което ние се доближаваме много, бих казал, и без никаква разлика с пожарните служби на западноевропейските държави. И мога още един път да подчертая, че надеждата техника е гаранти за ефикасни действия на нашите огнеборци за пожарогасене както в горския фонд, така и в земеделския фонд, така и в битово отношение. Сградата вече е почти готова, очакваме откриване, очакваме нови автомобили. Може ли да се каже, че пожарната в Казанлък става пожарна мечта за всеки един пожарникар? Всеки един гражданин на град Казанлък, не само огнеборците на районната служба, може да се гордее с тази модерна сграда, но нека да запазим този момент в по-късен етап, когато официално ще се открие новата сграда на районната служба пожарна безопасност и защита на населението град Казанлък. Аз пак повтарям, че с това ние се доближихме до оборудване и изграден фонд до нашите западноевропейски колеги. В момента тече процедура по обществена поръчка за оборудване на сградния фонд и се надявам в това да стане в най-скоро време и огнеборците от Казанлъкската районна служба да бъдат вече преместени в новата сграда и да изпълняват своите функционални задължения така както трябва да бъде. А очаква ли се и нова екипировка? Разбира се. В пожаротехническото въоръжение ще бъде, имайте на предвид, лични предпазни средства и предпазно оборудване на индивидуално на всеки един огнеборец, като започнем от специални обувки за гасене на горски пожари с противопожарно защитно облекло, с необходимите качества, които са много надежни, а също така и за дихателна защита, което, пак повтарям, ние се изравняваме с нашите колеги от Западна Европа и мога да кажа, че всеки един гражданин и всеки един огнеборец от град Казанлък може да се гордее, че сме първите в България, които успяхме по някакъв начин да разполагаме с тази нова сграда и с това оборудване като пожарни автомобили, които са крайно необходими вече да сменят парка, който е, както виждате, един ЗИЛ, който ще остане в историята на пожарната служба на град Казанлък. Искам да подчертая, че сградата и оборудването може да се радва всеки един огнеборец от България. Ние не разделяме службите, еднакво извършваме своите функционални длъжностни характеристики, така че цялата сграда
Оборудването е гордост за всички пожарникари в България.